Здравейте, приятели! Много кратко и бързо включване във връзка с благоприятното развитие на ценовото движение на Палади и затварянето на поръчката, с което само за няколко дни се постигнаха $50 печалба. Не знам това дали е добре и отговаря на вашите стандарти, но ценовото движение днес достигна до Golden Pocket и съответно след като се взе частично печалбата на кратката поръчка, се затвори и първата, която беше отворена при сигнал на обрата, с което аз считам трейда за успешен, затова направих и записът в трейдинг журнала и вече от започването на тази поредица можем да отбележим добър резултат, $691. Така че с 43 трейда. Ако това ви удовлетворява, може да продължите да следите канала, да се учите всеки ден на това как да реализирате такива успешни технически анализи, успешен вход, успешно развитие на успеха. И днес в началото на борсовата сесия, американската, която отвори в 4:30 българско време, да затворим поръчката с една прилична печалба.